Здравейте хора, добре дошли в моя втори влог. В днешното видео сега съм с това, тъй като мисля да се гримирам с новата ми козметика от днес. И именно ще си покажа от моят рожден ден, който мина, подаръците. Много съм благодарна на моята най-добра приятелка Маги, че ми купи тази просто брутална гривна от истинско сребро за повече от 100 лева, така че съм ти благодарна. Също така и където си ми купила това хубаво ми се сърче за мои бижута, като например с моето име. Това е просто брутален подарък за мен. И затова най-много ми хареса това подарък и на Елица. Така, сега продължаваме. Това е всичко. Тези четки са стари, не ги гледайте тях. Те са просто стари, ама аз няма с какво да съм да видите. Сигурно аз пак ще ви покажа, но изненадам. Сега, тъй като мама ме накара да ги сложа в някакъв кашон, аз викам няма къде да ги сложа в кашон. Затова аз съм си ги сложила в такава плетена кошничка от Jumbo, купена Герзан, боже, от този сенджер. Първото, което са ми поръчали такъв хайлайтър, такъв като червил, само че по-удобен такъв. И може да си слагаме такъв специално за очите, но може да си направи такива културни линии. Сега да слагам при готовите. Купиха, това е общо подарък от всички, защото аз им казах или пари, или козметика, но повече козметика. Това ми е парфюма. Погледнете колко е як. Миризмата е просто невероятна и съм адски доволна от него. Купиха ми и един Juicy Bomb. Не знам, вътре има ленко беличко, но е много як. Така че, бум. Купили са ми пудра на какво беше? На Катрис. Значи имам няколко неща от Катрис. Сега първо ще покажа нещата от Катрис и после другите. Защото те бяха комплекта, а именно това беше един от вторите ми подаръци. Така че, хайде. Това е моята пудра на Катрис. Просто е много хубава. Между другото, на рождения ми ден се гримирахме и пробвахме. Така или иначе, беше уникално. Това е най-вълнуващото, а именно палитрата ми на Катрис. И това е със сенки. Погледнете. Мали, защо са такива мръсни? Вярно, той брат ми бараше. Ще ги измия и тук. Отстрани е тук. Ще ги измия. Имат си огледало, ето. Вижда се, но сега няма да показвам. Това е палитрата с всичките цветове, в които се наброи 14. Това е следващия хайлайтър. Това е хайлайтър на Катрис, който пише, буквално само пише She на английски. S-H-E-E на английски. Ето вижте. She. Брутално. Аз просто бях в шок. Но наистина много ми хареса подаръка на Маги. Маги, обичам те. Това е следващата на Катрис. Именно подобно на пудра, обаче е такова лъскавичко. Това е пудра хайлайтър едновременно. Много мразете, като ми се отварят нещата. Вижте, това е от тези известни, където са такива нагоре кръглички. И много кефи шума, като се таковат, като се отварят. Това също е на Катрис. Очна линия. Вижте. Очна линия на Катрис. Не знам, но защо са направили такова голямо. Сигурно да може е така полезно. Но това са дали 79 лева за тази цяла козметика на Катрис.
Следващия. Моят червен руж на Катрис. Много е готин, хора. Вижте как се отваря. Безшумно. Буквално не искам да гримирах мама и мама каза, че е просто хубаво и трябва да се опали. Трябва да имам още. Гланцовете. Сега ще ви покажа и гланцовете. Стига да ги намерите. Къде са? Хора, гланцовете ми ги няма. Не, няма да си... Имам два гланца. Сега първо ще я рекламирам този, който се отваря сам. Цветът му е точно като ако имате Juicy Bomb по имичетата. Това е точно като Juicy Bomb, само че да е цвят лула. Вкусът е много по-различен. В смисъл, аз не го опитвам, но мириса ужасен. И да. Ето го и второто червило на Катрис. Цвета е просто брутален. На мен много ми ходи този цвят. Защото аз с нощи си го сложих. Това е едно такова тъмно червеничко, което засъхва и изобщо не си личи, хора. Изобщо. Едва го изтрих, но поне си заслужаваш. Сега това беше всичко на Катрис. Сега продължаваме, което не е на Катрис. Значи купиха ми още... имам такива 3 гумички. Ще се разбърка втората. Трета. Ето я и третата. Много са хубави. Ако не искате да си цапате, например, такава маска, която се дърпа от лицето, си я нанася. Чакайте, че някой ми писа. И да, тази ми е супер удобна. Ето така. Следващият ми подарък е... Само да го намеря. Вече е направено нищо, но е този хубав тампон с това. И ето го, хора. И аз го търся. Боже, къде съм го сложил. Значи, оформила съм си вежите. В момента трябва... Просто брутално. В принцип, аз съм си ги оформила само с едни сенки. Именно на Катрис. Его. Това, ако ви е познато, може би ще се сетите. Добре, така. Това е при показаните неща. Боже. Биха ми също така такъв често на гланц на Essence, който искам сега да си го нанеса, така че ще си го нанеса, така че да започвам да си го нанесам. ASMR, хора. Това е ASMR. Това е толкова готино.
навънка има много голям вятър. Вижте как ми стои като цяло. Уникален е. Аз просто много харесвам. Другите ми неща са стари, така че си ги прибирам. И ако искате още такива видеа, просто се абонирайте за мен, цъкнете камбанката на всяко едно видео. Това ми е второто видео, защото първото ми видео не знам как се е окачила изобщо. Как братовчет ми Иван седи, там ми гледа, като например колата и плаче за Войчо, на неговия баща. Нали сложих триъгълник в математика? Дай го тук, ти казах, не ми трябва в момента география. Или там математика. Така че искам само да ви кажа едно. Пазете си новите неща, защото моите нови неща, преди 5 години сега, съм имала някакви чисто нови неща, които мама не ги е използвала и мама вика, айде подарявам ти ги, взимай ги, нали съм все пак добра, ще ги подаря, да внимавай нали в картинката какво правиш. И аз викам, добре, мама, ще внимавам, нищо не внимавай, хлъзи ли ги, мокри ги, какво ли не ги прави. И мама затова вече не ми вярваше. И на мен тогава ми беше адски тъпо, но съм си го заслужавала, защото съм слушала мама. Пей от къп. Така че искам да ви кажа, че това беше всичко от мен. Надявам се да снимам още такива видеа с мои нови неща. Или, например, след няколко часа сега ще снимаме видео с моята приятелка на име Маги. Тя в момента има профил и има много видеа, така че ви казвам, абонирайте се за Магито Маги на английски. И наистина ви казвам, това е брутална моя приятелка. Моля ви да й дадете лайк на всичките видеа. Заслужава си го. Айде, очаквайте новото видео след няколко часа, как играем на Roblox на Killer. А вие искам да ви напишете в коментарите, вие някога играли ли сте в Roblox или Killer в Roblox? Защото така се казва самата игра в Roblox. Следващото видео, след Roblox, ще снимаме как играем на Brawl Stars. Защото когато излезат Blink мегабоксовете, ще снимаме видео как ги отваряме. Така или иначе. От на мама телефона ще се снимам, защото там е по-лесно. Сега аз съм с моят телефон iPhone. И да. Айде, очаквайте следващото видео. Какво очаквате? Хайде!